нито и срам, няма да ми сложите белезници. Няма. Това ще го пратя в София и в полиция. Няма да ми слагате белезници. Няма да ми слагате. Стъбете човека, бе! Ей! Какво правите, бе? Какво правите, бе? Полицаи сте вие! Какво правите ви, бе? Нито е откраднал, не ви нищо. Какво има? Защо го задържавате, бе? Не си представя документите за самоличност. Вие когото трябва да натисти хора вие! Това са български полицаи! Репресии правите тук! Това видео ще ви го пратя в полицията! Нещастници!